Госпожо Пенчева, колеги общински съветници, колеги от общинска администрация, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местната администрация и местното самоуправление, свиквам 44-то редовно заседание на общински съвет, град Вълчо. От 13 общински съветника присъстват 11. Имаме кворум, можем да започваме работа. По така направения дневен ред имаме допълнителна 14 точка, предавам да бъде включена към дневния ред, допълнителна записка от Пепа Пенчева, временно изпълняващо възможност на община Вълчо, съгласно решението на Комисията от 16 юни 2021 година относно връщане на проблеми по инвестиционната програма на община Вълчо за 2022 година. Става въпрос прехвърляне по капиталовата програма средства основен ремонт на кметството в генерал Болево и прехвърляне за улица в генерал Болево. Това е допълнително доклада. Това е последно. Днеска ли изпратяме? Да. В 12-13 изпратяме при това. Това е за тази към кметството. Ами от моста към кметството. Мисля, че нали, споделят и ви... Тук виждам към общинска администрация. И за продажбата на градината в генерал Кисалово нямаме доклада за да бъде включена в програмата. Общинско имущество, пожел продажа. Който е съгласен с така направен дневен ред, моля да гласува. За, против, първа точка от дневния ред е докладна запис от Пепа Пенчева, временно изпълняваща длъжността кмет на община Вълчо, съгласно същото решение относно приемане на информация за предотвратяване и здравно осигуряване в общината и информация за дейността на здравните кредити за 2021 година. Госпожо Михайлова. Благодаря. Госпожо Пенчева, господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, служители на общинска администрация. Предоставени за ние информация за здравеопазването и здравното осигуряване в общината и информация за дейността на здравните кабинети за 2021 година. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация предлагам на Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Приема информацията за здравеопазването и здравното осигуряване в общината и информацията за дейността на здравните кабинети през 2021 година. Информацията е подробна, разгледахме я на комисия. Мога само някои акценти да кажа. Община Вълчо се характеризира с сравнително голяма територия, отдалеченост на повечето села от общинския център, голям дял здравно неосигурени лица, крайно висок нива на безработица, голям процент възрастно население. През календарната 2021 година броя на новородените, за съжаление, са само 39. Починалите през 2021 година са 106 и 163 лица. От 1.1.2001 до 31 декември са подадени 135 броя заявления за отпускане на еднократна парична помощ до Общински съвет Вълчедол. Одобрени заявления са 99 на обща стойност 10 814 лева, като по-голяма част от тях са за лица, изпитали затруднения преди заплащане на здравни услуги. Наймите на здравните кабинети не са увеличени от доста време. Един от сериозните проблеми в работата на личните лекари е недостига на направления за специалисти, които от своя страна
лишават пациентите да ползват специализираната здравна услуга за месеца или трябва да заплатят за същата. По информация на кметове и кметски наместници, в някои от населените места личните лекари не винаги спазват графиците си за прегледи, не са единични случаи, в които пациентите ориентират извън работните места. Тежките зимни условия, предстои валежи и навявания, общината допълнително затруднява достъпа на личните лекари и спешната медицинска помощ до пациентите в различни населени места. Липсата на стоматологични услуги в голяма част от селата, както и преобладаващо тях безработно население, води до сериозни здравословни проблеми, още в ранна детска възраст. Нашата община е Центъра за спешна медицинска помощ Варна. Към настоящия момент има одобрен проект за изграждане на нова база на спешен център в двора на поликлиниката град Колчидол. Предстои започване на СМР-та. Към настоящия момент има стартирал проект за изграждане на нова база, който за спешна медицинска помощ по проект подкрепа за развитие на системата за спешна медицинска помощ по оперативна програма Регион Растеж 2014-2020 година. Фирмата изпълнител на обществената поръчка е посочила прогнозна стойност 226 162,44 лв. С избраната фирма е вече подписан и срок на изпълнение 24 месеца, от който 18 са строително-монтажни дейности. Това са само някои от целите от подробната информация по здравеопазване и здравно осигуряване. Намерите лаборатория само на този пенчо от лекарски специалисти? Да. Само искам да добавя, че заради COVID-19 не е никак редовно от света климатична специалисти, но доктор Тодоров осигуряваше такива в своя кабинет не само на неговите пациенти, но и на другите жителства, които се посещаваха от населението. Идеята е да намерим, които е дълно да има. Да, хубаво да е било, като препорът. Мисля, че доктор Иванов прекратихме много случаи. Да, да. Уважаеми дами и господа, ние прекратихме договора с доктор Иванов. В момента сме в процес на преговори и на търсене, действително, ако могат специалисти да идват да посещават определени дни в поликлиниката ни, с което обслужваме населението на общината, но все още нямаме крайен резултат, за да ги познаем с това. Дентални изгледани на ПСН, Георги Гунчев, после млади, нали така? Да. Лошо е преснах. Там по едно време се разполагах, но само за студентски наука, така че и наверно съм ще бъде малък. Това е само като забележка. Хората са помени да бъдат в Словакия и Варния. Колеги, други въпроси за грешки? Ако нямате, който е с
съгласен с това направените годишните допълнения, да приема информация за здравеопазване и здравно осигуряване в общината и информация за дейността на здравните предвидите за 2021 година. Моля да гласуваме. Втората точка от дневния ред е допълна записка от ТКП вчера, вредно да изпълнява свързаността ТК в това учено съгласие на същото решение относно приемане на информация, представено от институтите на територията на общината, получаващи финансиране от общинския бюджет за дейността. Благодаря. Уважаема госпожо Бенчева, уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми слушатели на общинска администрация. Комисията по образование, култура, спорт и туризъм разгледа докладна записка относно приемане на информация, представена от спортните клубове на територията на общината, получаващи финансиране от общинския бюджет за дейността им. Планирането на спортните дейности в община Вълчдол се извършва от началото на всяка календарна година с приемане на спортен календар, в който се включват всички по-важни мероприятия от спортен характер. В нашата община спортната дейност е съсредоточена предимно в училищата и средните клубове, които са представили информация. Това са спортен клуб Вихър 2002, спортен клуб Петко Сирахов 2012, футболен клуб Устрем в село Караманите, футболен клуб Ботев в село Брестах, футболен клуб Спортист в село Михалич, футболен клуб Викър 2016 в град Вълчдол и спортен клуб Викър град Вълчдол. Преди да премина към проекторешенията, искам да приветствам, че всички спортни клубови са се предали отчета за дейността, която се изпълни. Но и да подчертая искам за грубия тон вмъкнат в отчета на спортен клуб Викър, град Вълчдол, с входящ номер SD26014-3 от 10.06.2022 година. За това, че финансирането на спортните клубове е следното. Цитирам изречението, което е записано. До кога финансирането на спортните клубове ще е субективно с решенията за него, ще се извършват от некомпетентни в областта на спорта лица с три удивителни. Искам да вметна, че лицето, което е написало отчета, е госпожа Димитрина Йорданова и е на щатна заплата служител в общинска администрация град Вълчдол и е председател на управителния съвет на спортен клуб Викър град Вълчдол, който е финансиран със средства от местни дейности от бюджета на общината. Колеги, направете си изводи за това изречение, което е вметнато в отчета на спортен клуб Викър. Ако имате забележки или нещо да кажете, ако не, ще премина. Един вид в отчета изкара всички общински съветници са един и компетентни, може да участват. То точно така е записано. И така не може. Числото е кмета на община втора. Да, аз също изразявам недоволство от отчета. При положение, че този клуб е една стотинка неощетен от съгласуването на бюджета на общината за 2022 година. При положение искам да вмъкна, че това лице е на щатна длъжност в общината, а съответно получава и хонорар като председател на управителния съвет на клуба. Мисля, че няма повече какво да подчертава тук. Значи тя взима и хонорар и от една страна и от другата. Има конфликт на интерес. Ако ми е лъжа. И ако не прища съжалявам. Но този грубия тон, който се влиза, излиза тук, където сме събрали на тая кръгла маса, всички сме некомпетентни. Когато ние гласувахме за, преди години, тая сме били 4000, 5000, 6000 нали, назад във времето, бяхме много добри, много компетентни, изведнъж станахме всички некомпетентни. Не знам на какво се дължи това. При положение, че лицето се получава заплата от общината, като щатно време. Ни дава чест. Може да се замисля наистина и да урежем края и субсидията на този клуб.
Ами няма да бъде толкова крайни, но това, което ни опетнява тук с три удивителни в отчета, засяга на пряко или косвено всеки един от нас. Не може ли да е? Да си ям хляб барабар с краешниците. Има една хубава поговорка. Преди случи на Талай. Да, но много е грубо това. Да заставаш. В момента, в който тя е във болнични, не знам, че си ти под някакъв параван. Майчинство, извинявам се, утре други ден ще се върче времето, ще се върне по някакъв начин с общината. Не е такъв тон, на който трябва да се подира. Срещаме се, не може всички, че 6 клуба. За толкова години има толкова субсидиране на тези клубове, винаги сме запазили добрия тон. И аз също така мисля. Да ни падне целият проект за решение, ще гласувам за, но забележката е голяма. Да, недопустимо е. Ето, господин Арсов, водим тук разговори, дебати, тя и отва може да каже, но човека е признателен и благодарение на грешното внимание на общинството е град Вълчко за осигуряване на финансови средства и транспорта за извършените дейности на клуба. Защото транспорта също е безплатен за сметка на общината. Това е разход за общината, да, това го виждам, но не го пише в отчета. Това, нали, ради всичко за спорта. Но ще да кажа, че ми сме конкретни. Е, ми сме може би спортната академия, но малко ли много разбираме от финансите. А не е спорта. Аз имам предложение, дами и господа, за всеки клуб да гласувате отделно. Аз на ваше място не бих гласувала. Това е, че отчет трябва да се възвърна част от това. Но това все е ваше решение. Защо трябва да ги гласувате в комплект? Ние съгласен съм, че не са достатъчни, трябва да се търсят спонсори. И аз като председател прекъсвам и госпожа Пенчева, намерим си начини, помогнали си на баскетбола, на футбола, сега сме обещали на тениса, искат маса, на всички намираме начин, но с такова отношение, нали, как да... Все пак общинският съвет е колективен орган. Не е объркана. Не е объркана. Имаше... Как е объркана? Какво значи объркана? Като разпределяхте средства, когато правихте едно разпределение, което аз научих при бюджета, ако не сте сетили, двата клуба има объркана субсидията между тях. Падали сме рамката от 55 хиляди или беше разпределението. Те искаха повече. Ваша екипа беше за заготовка в докладната, 4000 колко беше не сме изпипали субсидията му си. А вместо това бяха отрязани други спортни клубове. Те чакат само от община да се търсят спорт. На думичката некомпетентни, просто сме всички почерени. Това беше предложено като проектно предложение с докладната и при... Не е объркано, аз искам да видя решението на вас. Не е объркано. Тогава го начертахме точно да влезе в рамката от 55 000. Да, аз държах. Да, и точно тяхния клуб не беше пипа. Е, на радито от него. Пипа са борбата. Борбата беше от борбата. И борбата, част отиде при борбата, бяха рязани тенисна маса. И при вас е балуци, там беше. Тук не е пипа, но нищо. За караманите там. Това, което беше като проект за предложението за фаза. И преди с годините сме давали даване на това, което са искали. Веднъж малко сме отрязали и тя трябва да не гости. Ще не изказах ни пенсия. По-назад по време. Или наред назад по време. Ама ни получихме, похвала получихме. Аз като запитам, ако ни приемем това отчет на този клуб, какво следва? Какво следва, ако не го приемем? Ако не гласуваме. Ще възстановим субсидията? Няма как да я възстановя. Сега заради едно лице да ощетяваме децата, не знам. Ние
е хубав доклада, имам съгласен с колегите. Аз малко закъсен, извинявам се. Нека да се приеме отчета на клуба, но да се вземат забележка от това, което сме направили, да не употребяват такива регресии. Аз искам да кажа, значи да има отговор, трябва да има отношение този общински съветници. Както засяга всички общински съветници? Целият екип и общинска администрация. Всички ми сме законодателна плюс изпълнителна. Всички сме наредени. Включая и тя се оплюва по този начин, защото тя е също служител на общинска администрация. Да. Работи на висше. С граждани не. Красиво това нещо. Има си други подходи. И не може така да ви казвам, всички са яри, пак се повтарят, са били назначени към общината и изведнъж. Цялото мотивейки имат. Малко трябва да има признателност. Моето предложение е да го приемем отчета, но искам да имаме ответен отговор към този проблем. Със съседни към председател на управителния съвет, Воля Борисов, на този тон и забележка от общинския съвет. Да не говорим на това време, това се спомням като мен, още и колеги се спомням, каква това беше да се купи тук, да го има този клуб, какви дебати имаш тук, като ще се съвети. Даже много колеги, мъжински съвети, бяха тук. Това е не тя просто води вижди ориентация, част от това. Тя получава една помощ послана на... Колеги, да прекратим дебатите. Предлагам на основание член 21, линия 1, точка 24 и във връзка член 17, линия 1, точка 10 от Закона за местното самоуправление и местната администрация Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Приема отчет за дейността на спортните клубове, получаващи финансиране от общинския бюджет, съгласно приложение номер 1 до номер 7 към настоящата докладна записка. И с забележките да има отчет? С забележките, да. От общински съвет, общинска администрация? Да. Официално писмо. Да не се случва повече този Дали ще се случва или ще залабаме още повече? Ама ние не можем така да оставим нещата, защото... Защото и други ще се възползват някъде и те ще го предоставят. Не може ли да получават субсидии, да след това да получат това, което... Аз ти казвам пак и на другите години и непостатъчна субсидията намирани начин, те намират начин, справят се. Те и лица улежат на прише, Колеги, тогава предлагам да приемем така направеното решение, който е така предложен проект за решение по докладната има, а именно приема отчет за дейността на спортни клубове, получаващи финансиране на общинския бюджет, съгласно предложение на номер 1 на Комисията на Комисията на Трета точка от дневния ред е допълна записка от Пепа Пенчева, временно изпълняваща длъжността кмет на община Вълчедол, съгласно същото решение относно приемане на информация за дейността на домашния социален патронаж и разкритата претезария към него, предоставяне на храна по проект Пътъл Обяд в условията на пандемия от COVID-19 на Вълчедол по оперативна програма за храна и други основни материални подпомагане, фонд за европейско подпомагане на най-нуждаещите лица и проект Обществена предпозария в община Вълчедол 2021, финансирана от фонд социална закрила за 2021. Уважаема госпожо Пенчева, уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, служители на общинска администрация. Предоставена ни е подробна информация за дейността на домашен социален патронаж, разкрита предпозария към него. Топъл обяд в условията на пандемия от COVID-19 в община Вълчедол по оперативна програма за храни и основно материално подпомагане, фонд за европейско подпомагане на
най-нуждаещите се лица и проект с обществена трапезария в община Вълчедол 2021 година, финансиран от фонд за крила, социална закрила за 2022 година. На основание член 21, линия 1.23 от закон за местното самоуправление и местната администрация, предлагам Общински съвет в Вълчедол да вземе следното решение. Приема информацията за дейността на домашния социален патронаж и разкрита трапезария към него, предоставена за храна по проект Топъл обяд в условията на пандемията от COVID-19 в община Вълчедол по оперативна програма за храни или основно материално подпомагане, фонд за европейско подпомагане за най-нуждаещите лица и проект Обществена трапезария в община Вълчедол 2021 година, финансирана от фонд социална закрила за 2021 година. Няколко акцента само ще зачита. Домашна социален патронаж, месечната такса за ползване на социалната услуга е 55 лева месечно за лица с размер на пенсията до 200 лева и 62 лева месечно за лица с размер на пенсията над 200 лева. Месечната такса се събира от домакина на домашна социален патронаж за Вълчедол и се внася към общинския бюджет. За календарната 2021 година събраната сума от такси е в размер 48 166 лева. За отчетния период община Вълчедол е финансирала услугата с 223 197 лева, в това число разходи за заплати, осигурителни плащания и издръжки. Капацитета на домашния социален патронаж е 120 места. Ползвателите на социалната услуга към 31 декември 2021 година е 66 лица. Проектът Топъл обяд в условията на пандемия от COVID-19 в община Вълчедол към 31 декември 2022 година по проекта се предоставя топъл обяд на 200 лица. Дневният оплат на потребителите към 1 март 2022 година бе 2 лева и 70 стотинки на ден, а след включен анекс с управляващия орган на оперативната програма, дневният оплат е 2 лева и 90 стотинки. Всеки работен ден, както доставка на храната се извършва. Като доставката на храната се извършва от домашен социален патронаж, град Вълчедол, по домовете на потребителите. Проект Обществена трапезария в община Вълчедол 2021 година. Обществена трапезария в община Вълчедол 2021 година, финансирана от фонд социална закрила. Целевата група по проекта са били 150 лица. Стойността на договора е 119 520 лева. Общо включени потребители при изпълнението на проекта от 1.1.2001 до 31 декември са натрупвани 167 лица. Завърших. Чакай да поменим таксата. Социалното да бъде 65 лева месечно, 50 лева и 62 на 10. От 2008 цената не е променена. Пенсиите се индексират многократно. Продуктите са увеличени. Събираме 48, 220, разлика 380 на 7. Сега нямам, но трябва. А имаше ли хора, които знаят да се платили по нас? Да, аз искам да запитам, а има ли неплатени такси, защото бяха събирали ни 10 000. А сега към момента има ли или не сте готови за отговор? Не съм готова към момента за отговор. Да. И може ли да се събира един месец напред, а не един месец след това? Не, защото това не може да бъде. Не може. Трябва да е това. Аз знаех, че не може, защото е социално. Всяка оплата.
А то пък няма да трябва да е извършено от лицето. Ако това лице в този момент го няма, как да начислиш предварително такса за нещо, което той не го ползва? Но при всички положения му ни събрани. Сигурно е да ни събрани, защото е спочина по трудно са. Това е едно от друга страна. Първо тези такси се начисляват. Тези такси се начисляват в края на месеца, защото са не събрани към този месец. Следващия месец се събират и се просто тихо се значат. Към края на месеца е начислена таксата, не е оттам на пластика вече в следващия месец се плаща от издателката за предните. Така е следващия. Колеги, въпроси? 350 програмите, 60 от колкото тонажа. Услугата достига до всяко 0,7 място. Последната възможност кандидатствахме до 9.9. Чакаме одобрение за анекс. А обществената писар е до края на година? Тя е до 31 декември. Други въпроси? Защото точно ние не е редко, когато записва от това пенча, временно изпълняващо възможността, вместо начина научно, съгласно това решение относно определение на размера на конкретните условни трудови възнаграждения, на кмет научна научно и методите на кмет. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаема госпожа Пенчева, уважаеми колеги общински съветници, служители на общинска администрация, бюджетната комисия разгледа докладната относно определение на размера на конкретните основни трудови възнаграждения на кмета на община Вълчедъл и кметовете на кметства. На основание член 21, линия 1, точка 5 от ЗМСМИА и правомощията на общинския съвет е да определя размера на трудовите възнаграждения на кметовите в рамките на действащата нормативна уредба по предложение на кмета на общината в рамките на действащата нормативна уредба. Съгласно постановление номер 67, който във времето е няколко пъти променен, гласи: конкретните размери на индивидуалните основни месечни заплати на кметове на общини се определят от съответния общински съвет при условия на Закона за местното самоуправление и местната администрация, като размерът на определените заплати не може да надхвърля основната заплата на министъра. Предложението е следното. Бюджетната комисия излиза с малко по-различно предложение за това, което е представено като докладна. И предлагаме кмета на община Вълчедъл да е с основно месечно възнаграждение, считано от 1.7.2022 година, да е 2800 лева. Кмет на село Бреста, кмет на село Севан Караджа, кмет на село Червенци, кмет на село Генералки Селово, кмет на кметство Михалич. Заплатата основната месечна да бъде 1000 лева и кмет на кмет Радаво и Вода и кмет на кмет Доброти ще достане на 950 лева. Проектът за решение е следния. На основание член 21 алинея 1 точка 5 от ЗМСМИА и съответствие с разпоредба на член 5 алинея 6 от писмо на Министерски съвет 67 от 14 април 2010 за заплати на бюджетните организации и дейности, общински съвет Вълчедъл, първо, определя индивидуалния размер на основните месечни възнаграждения на кмета на община Вълчедъл и кметовете на кметства, считано от 1.7.2022 година, както следва, преди малко да ви зачетах с нашето предложение на бюджетната комисия. Както ви казах, кмета на община Вълчедъл е 2800, пет села минават кметовете на селата с 1000 лева, кметът на кметство на Рдан и Води на Доброче с по 950. Втора точка от проекта за решение е допълнителното възнаграждение за придобит трудов стаж и професионален опит се определя 1%
процент за всяка прослужена година, изчислен в основната месечна заплата. Решението да влезе в сила считано от 1.7.2022 година. И четвърто, също възлагаме настоящото решение на временно изпълняващия кмет на община Вълчина. Добре да се чуи какви са били документа, за да стане ясно на историята, която ще бъде, когато са се разбирали тази възможност, в момента да кажем към момента какви са, преди сами по себе си цифрите означават нещо. Да не си мисля, че това знае какво е ръст. Няма как да го отговоря, извинявам. Уважаеми дами и господа, общинска съветници, сега няма как да отговоря в момента конкретно на този въпрос за възнагражденията, защото старите, да, точно това помислих. Спомням се само тези, на които бяха на малко, бяха 900-800. Около 10%. Около 10% се дигнаха на това, което да. Мисля, че така беше от предната колона. 10% е да закръпите на по-високата. Да, на по-високата сума. Около 10% от предното възнаграждение е увеличено. И вие сега малко да вдига и така ще предполагам, че 12% се дига основно основните им възнаграждения, а там нататък вече по служебното време се е съвсем прекалено на година за всеки. И да, крупна заплата предполагам, ще стане около 1200-1300 лева, зависи от какво си има, не повече. И от годините това достатъчно. Знаете много добре, че кметовете на администрацията, не в администрация, може да кметовете на кметство и кметите на месеца имат глас и всички дейности. За разлика от служителите в общинска администрация, това е казано не един път. В 2015 година има промяна в закона, при което служителите на общинска администрация нямат служено време. Знаете, те са на основна заплата и така се продължават за годините. Защото реално ние от държавна субсидия за възнаграждения няма да обучение от нас. Да, няма. Реално не последното увеличение, което сме предприели за служителите, беше 2020 година, съгласно постановление на Министерски съвет. От там няма нищо. Служебно мога ще стави, кога ще стави към сега? Старото решение, значи 2500 кила на кметска община, 835 за 5 големи кметства, 838 за 5 големи кметства. По решение, предното сте взимали за отмъщаване. Решение на кметска община. Абе, ние много нужаваме. Утре, ако мисля, че са актуализира националния бюджет, там всички партии си показват някакви предложения и мисля, че има някакви предложения за общинска администрация, но дали са приеми или няма да са приеми, мога да кажа. Мисля, че утре окончателно трябва да се лъжа на то, че не са приеми. Актуализиране на национален бюджет. Средства за възнаграждението е от върчалните вноски, ако не си ги дофинансираме, ние няма как да стане. Определено сме решили да увеличим заплатите на служителите, така че нещата ще се случи. Ние да се случи. От 1 юли. Това е идеята и на да прилети заплатка на кмета. Колеги, други въпроси? Не. Добре, по-благодарение. Господин Алиев.
Госпожо Етисон. Госпожо Марков. За. Госпожо Дюра. За. Госпожо Бонев. За. Господин Марков. За. Госпожо Алиев. За. Господин Хасан. За. Господин Петров. За. Госпожо Михайлов. За. Господин Петров. За. Против. Въздържали се няма. Приемате. Следва приложение на дневния ред е доклада за записка от ЦК Пенчо на времето по място на съответна община Вълчево съгласно с решение относно отписване на частни общински сгради с изтекъл 3-годишен давност на съответната. Благодаря. Бюджетната комисия разгледа относно докладната записка относно вписване на частни общински вземани с изтекъл 3-годишен давност на съответната. В изпълнение на заповед номер 1108 от 9.11.21 година и заповед номер 1227 от 3 декември 2021 година на кмета на община Вълчево относно достоверно предоставяне на активи и пасиви в годишния финансов отчет, общинска администрация и дейности към нея бе извършена инвентаризация на дълготрайни материални активи, нематериални дълготрайни активи, материални запаси и разчети. Просрочните вземания на общината са заведени в баланса и по сметка 4887, това са вземания от други дебитори, и сметка 4110, вземания от клиенти от страна, съгласно с междуплана на бюджетните предприятия. Докладната разгледахме от останалите комисии. Имаме препоръка, това са няколко обекта, физически и юридически. Има забавяния, заплащания в годините, 3 години са минали като давностен срок. Препоръката ни беше, когато се види такова забавяние било в рамките на месец, веднага да бъде упомената наемателя, съответно лицето, което ползва общинския имот. Защото виждаме ни фрапантни случаи тук, в рамките на година и половина има лица, които не са се плащали найма, това е пропуск от страна на общината. Занапред това е препоръка от нашата комисия към общинска администрация, да нямат такива големи периоди за неизпълнение. Приемаме така създавата се обстановка, че се отпишат така или иначе тези просрочени вземания. Проект за решение следния. Във връзка член 21 1, точка 6 от ЗМСМА и член 111 в от закона за задълженията и договорите и във връзка член 162 линия 4 и член 173 1 предлагам Общинския съвет Вълчево да вземе следното решение. Дава съгласие за отписване от счетоводната сметка 4887 вземания от други дебитори, сметка 4110 вземания от клиенти от страна и от баланса на община Вълчево на частни общински вземания за ползване на общински помещения, жилища и възстановения разходи с изтекъл давностен 3-годишен срок в размер на 2774,21 лв. Съгласно приложение 1, което ни е раздел на част на настоящото решение. На комисия от тази разгледахме доклада. Ако нямате въпроси, поименно гласуваме с препоръките на бюджетната комисия. Господин Алиев. Да. Госпожо Цифон. Да. Госпожо Марков. Да. Госпожо Дилин. Да. Госпожо Панева. За. Господин Марков. За. Госпожо Алиева. За. Господин Хасан. За. Господин Петров. За. Госпожо Михайлова. За. Господин Трифон. За. Против. Въздържали се няма. Приемате. Следваща точка дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчо, временно изпълняваща длъжността в Сетна община Вълчево относно отчет за изпълнение на общински концесии на концесионните договори за 2021 година. Благодаря. Уважаема госпожа Пенчева, уважаеми председател, уважаеми колеги общински съветници и служители на общинската администрация. Правната комисия разгледа отчета
на концесионерите. Съгласно закона за концесии, всяка година концесиите изготвят трябва за одобрение в Министерски съвет, Общинския съвет. Отчета. Мисля, че съгласно отчета, знаете, че в община Вълчедол имаме дадени 6 язовира на концесия за 25 години. Язовир Вълчедол е даден на Спринцей 7888 молодия, представляван от Искрандимов. Язовир Есеница Акратович Олодия, представляван от Касимир Колев. Язовир Спанец, договор за концесия е изключен с Агриактиви ЕОД, представляван от Георги Стилянов. Язовир Генерал Колево, Ноема 55 ЕОД, представляван от Васин Иванов. Язовир Борещи Термовидер ОД, представляван от Христо Томов. Язовир Шпицкин, даден е Къви АД, представляван от Силен Задатък. Съгласно концесионния договор, концесионерите имат съответните задължения. На тях им е представена нормативни институции и документации, цялата документация си има. Виждаме, че язовир Вълчедол е първата си своя степен на опасност и за него следва да се изгради локална система за оповестяване за пожар, за безопасност при защита на населението. Концесионерите ежегодно почиства дневната площ, до 21 година е заредяван. И съгласно изискванията, спазвайки нормативните актове и извършвала дейността си, на язовир Шкитско въобщение отчитана дейност, язовира е присъхнал повече от 5 години, язовир Есеница също е присъхнал от 2 години, генерал Колево и язовир Оборещи за отчетния период имат издадени сертификати за форс-мажор, предвидена ли в предвид липсата на валежи и дъжд сняг, настъпва за спушаване на язовирите. Като язовир генерал Колево е планиран на една четвърта капацитета си, язовир Оборещи е сух. Не са направени постъпки през 21 година за заливяване. Функционерите са изпълнили по-добър програма за морско дело и рибарство, финансиран от европейските фондове. Изпълнена е инвестиционната програма. Язовир Спанец е стопанисван и поддържан и поддържан в добро експлоатационно състояние. Язовирната вижда е в добро състояние, но там също язовира е пълен на 50% капацитета си. Но тук към датата на изготвяне на отчета има проблем с неплатените вноски. Като Термовидер ООД е за 2021 година и първата вноска на 2022 година няма платени вноски, но има 55 ООД за 2020-2021-2022 година, преди настъпили форс-мажорни обстоятелства. Агриактиви ЕОД за 2021-2022 година няма платени вноски. Акратович ООД за 2021-2022 година е Гъби АД, втора вноска за 2018-2019-2020-2021 година и първата вноска за 2022 година, естествено, не е платена. Наше решение за 2021 година с високата плащане на функционните вноски ние го удължихме до 30 юни 2021 година поради COVID-пандемията, но след тази дата няма индикации за плащане от страна на функционерите. На тях са изпратени напомнителни писма на 2021 година, 13 и 21 февруари 2022 година. За сумите, които дължат към община Вълчедол, но общината не получава съответните отговори. Общо задълженията към 31 май 2022 година възлизат на 110 922 лева с ДДС и лихви около 12 500 лева. Като контролни органи, Общинският съвет на Вълчедол се явява, нали, като контролен орган на тези функционални договори. И имайки предвид този казус с неплатените вноски, трябва да се вземе решение компетентните длъжностни лица и юристите на общината да направят анализ относно изпълнението на функционните договори и да предложат на Общинския съвет на следващото заседание адекватни решения относно бъдещето на функционните договори и съответно Общинския съвет на изпълнението на адекватните решения. И предлагам на основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 139, алинея 2 от Закона за концесиите,
да приемем отчета за изпълнение на общинските концесии на комисионните договори за 2021 година. Благодаря ви, Петърко. Колеги, въпроси? Мисля, че много сме ги изчакали. Може да. Ако приемем, че ние сме НАП, примерно, дали няма да посмеят да не се плащат и да се оправдават според ситуацията? Може би не са възползвали от това. Ама дали се плащат задължения? Че на практика имат задължения към общината. Когато подписват тия договори, са наясно за рисковите предполагания. Има решение на общински съвет от 30 юни са им дали устройство. Аз съм влезвам, че ако уръл е сенца, когато е повече от 30 години, те са били наясно, когато се случва на концесия. Ма ти сме план за изпълнение, че бяха много наясно. Слушай, на много ръде са знали, че ти е злили по 5 вода. Много добре да знае. Не, сенца, това даже мисля, че някакви са спитани. При 15 години ли ще стави ние? Вие не са най-страмаш. Преди 3 години, да. Много добре го знаят. А за като се чеха, тогава взема комисия за концесиите. Имаха план, бизнес план, разработен за 25 години, първите 3 години, в следващите години. Ами нека да следят този бизнес план. Те знаят пропуските и ползите от цялото това нещо. Щом станали концесионери, те ползват държавно богатство. В този случай те трябва да приемат факта, че трябва да платят едни такси. Те са задължени да ги платят, ако ние даже с закон на липа трябва да се платят. Уважаеми дами и господа, и аз може ли да кажа две думи само? Значи с двама от концесионерите ще направим среща, които имат форс-мажорни обстоятелства. Сме предвидили срещата за 6-я. На другите изпращаме последно писма, в които ги уведомяваме, че ако действително не спазват условията на договорите, ще ги изискаме, нали, госпожо Пелева, по съдебен път. Тя знае процедурата, няма да ви запознавам. Но в съда бъдете сигурни, че стигнем ли до съд, парите ще се получат. Нали, до тук изчакахме като община. Да, това ще пред това смятаме да предприемем. Значи последно уведомяване с обратна разписка, защото те по почта се крият, не си получават някои писмата. Сега ще ги изпратим по някои от тези частните куриерски служби. И правим срещата с другите двама представители и приключваме, минаваме колеги към съдебен път. Това е. Евентуално на някои от следващите заседания ще ги уведомим така и процеса, как вървят нещата. Финансирали от европейските фондове, участвали с инициални програми. Мисля, други отношения. Това са други отношения на консулентите с държавата, с фондове. Гледаме нашето отношение в момента. Който е трудно се планува да се прави, нека се го прави. Да са живи и здрави, да им се случват нещата и ние сме подали заради това, за да направят. Това е, което ще прекорират. Ама имат връзка, защото имат мониторинг в период 5 години. Нали? Те трябва да го държат в условия, да се плащат найема, нали? Трябва и това да се види. Все пак сме контролирали, към се ми даде да сме без стопанство, нали? Да се спрем да плащат. И не може ли само се възда? Аз не съм убеден, тук имам наблюдение, разгледах договора и съм се подчертал дали се спазват тези условия по договора. Свободен достъп, определени участници в обществено положение, съгласно закона за водите на територията на обект на концесията. Може ли при среща трябва да напредна на тези неща? Нали ми си кажете мнението? Да предлага инвестиционна програма за обекта. Дали изпълнява тази инвестиционна програма? В инвестиционната програма трябва да бъдат включени минимум следните дейности и мероприятия. Възстановяване на стената, очистване на руслото на реката, канала по цистерна на разстояние 500 метра от стената. Да, минимум 2 работни места. Някои ги осигуряват, ама някои не ги. Защото ви казвам, че имам поглед. Нали ви имате? Ама не всички, някои. Да, концесионерът няма право да препятства достъпа на животни до водоема във връзка с техните потребности за водопой, за целта преди го. Нали, това са част от нещата, които са ми направили впечатление, съм маркирал тук. Ами направите на 24 жена.
Ще ви държим в течение на нещата. Що на дивите животни не са, които ще те държаме. За когато ли са дивите остаят? Другите са по-дивите. Да не сме не живеем са да постарят. Някои са да постарят. Не. Те. Колеги, който е съгласен с така направен проект, докладната моля да гласувам. Против, приемате. Седма точка от дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчева, временно изпълняваща дължността след община Вълчево, съгласно същото решение относно разделяне на както 12574.47.1, а и за общинска собственост 28 март 2019 на частна общинска собственост по предоставена карта на град Вълчев до. Колеги, ние погледахме докладната на комисия. Този подземен имот 12574.41.1 с акт за общинска собственост от 28 март 2019 година, частна общинска собственост на град Вълчев. Значи на края на ползване изоставена орна земя с площ 31175 квадратни метра. Заради реализиране инвестиционно намерение и заявление от Митър Петров Димитров, управител на Кисър Експрес ЕОД, необходимо е този имот да бъде разделен на два отделни имота. Имот с проектен идентификатор 41.26, площ 26.65 квадратни метра и имот с модификатор 12.5.4.61.27 с площ 10.500 квадратни метра. Съгласно приложените скица на проекта и обяснителната записка. Предлагам. На основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 8, алинея 1 от Закона за общинската собственост, ние да дадем предварително съгласие този поземлен имот, част на общинска собственост, с площ 31175 квадратни метра седмична на град Пълчо, да бъде разделен на два отделни имота, съгласно стихите, които предполагам, че сте разгледали, като единият да бъде поземлен имот с модификатор 41.26, площ 26.85 квадратни метра, и поземлен имот с модификатор 41.27 с площ 10.500 квадратни метра. За упълномощим време на изпълняващия длъжността кмет на община Вълчево Пенчева да предприеме всички правни и фактически действия за изпълнение на това наше решение. Благодаря. Благодаря, госпожо Акчева. Колеги, въпрос по допълната? И сега само за да го разделим по това. Да, сега го разделим. Ето за бележка, мнение. С тези двата имаме да не е само един. Само един. Нали на предходна сесия го карахме, да. Това беше 30, разделим се го. Единият за нужди на института, другите за нужди на общината ще прави си бъдръчна инсталация. Там за 20 екрана, така явно. Точно.
Има ли въпроси? Ако нямате, кой няма гласуване? Господин Алиев? Да. Госпожо Кифо? Да. Госпожо Марко? Да. Госпожо Дилова? Да. Госпожо Панева? Да. Господин Марко? Да. Госпожо Алиева? Да. Господин Касанов? Да. Господин Петров? Да. Госпожо Михалева? Да. Господин Трифонов? Да. Против? Въздържали се няма. 10 минути почивка. Програмна записка от Степа Тенчева, временно изпълняващо дължите с Мехна община Лончево, съгласно същото решение, относно продажба на имот с идентификатор 14667.35.3. Аз за общинска собственост номер 3635 от 16 април 2018 година. Площ 32 декара, 977 квадратни метра, частна общинска собственост, землище на село Генерал Киселово. Госпожо Маркова, благодаря. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно продажба на имота с идентификатор 14667.35.103 с акт за общинска собственост 3635 от 16 април 2018 с площ 32977 квадратни метра, частна общинска собственост, землището на село Генерал Киселово. Имота е с идентификатор 103, пощавия за 432977. Това е частна общинска собственост, землището на село Генерал Киселово и е значен на трайно ползване в общна градина. С договор за отдаване под наем, който от 17 март 2008 година, община Вълчедо е предоставила имота на сдружение Киселово 2004 със седалище адрес на управление село Генерал Киселово, представлявано от госпожа Петранка Господинова, която е председател на управителния съвет на сдружението за създаване на овощна градина за екологично чисти плодове от микропроект номер 5710, създаване на овощна градина за екологично чисти плодове към социално-инвестиционния фонд с споразумение за финансиране от 10 декември 2008 година и с дофинансиране от страна на сдружението. Към настоящия момент мероприятието е реализирано, проектът е изпълнен съгласно подписан протокол за приключване и изпълнение от 23 април 2010 между социално-инвестиционния фонд и сдружение Киселово 2004. Като съгласно подчертавам ви член 2 от същия, всички вещни права върху движими вещи и недвижими имоти, права върху вземания, придобити в резултат на финансиране, остават собственост на посредника сдружение Колев 2004. Община Вълчедо изразява желание за продажба на имота, като след продажба да бъде изплатена пазарната цена на съжденията. Защо ви изчетах това нещо? Сдружение Киселово 2004 са се приключили взаимоотношенията с социално-инвестиционния фонд, има една подробност, че земята е частна общинска собственост. Минали са доста години. В крайна сметка, сдружението Киселово 2004 е един момент е преценил, че иска да се заплатят тези обложки и в крайна сметка общината възлага на оценителя да оцени тези обложни насъждения, които са в размер на 12 760 000 лева без ДДС. Предложението на бюджетната комисия е, че тези овошки ние ни даваме съгласие да се заплатят страна на общината, тъй като е имало взаимоотношение между сдружение Киселово 2004 и социално-инвестиционния фонд. Проектът за решение е следния. Ще ви чета така, както е предоставен. Ние предлагаме точка 3 от проекта за решение да отпадне. И зачитам. Проект за решение следния. Общински съвет Вълчедо на основание член 21, алинея 1, точка 8 от ЗЛСМИА, член 8, алинея 1, член 35, алинея 1, член 41, алинея 2 от Закон за общинска собственост, член 110, алинея 1 от Закона за собствеността и член 37, алинея 1 от наредбата. Първо, дава съгласие имота с идентификатор 14667.35.103
с акт за общинска собственост 3635/16/2018 с площ от 32977 квадратни метра, частна общинска собственост, землището на село Генералки село, да бъде продаден чрез публичен търг с явно надаване. То одобрява направената от инженер Татяна Кюрчева пазарна оценка за имота с идентификатор 103, частна общинска собственост, землището на село Генералки село, в размер на 64 995 лева за първоначална тръжна цена при провеждане на търга. Трета точка отпада с предложението на бюджетната комисия, където ви каза, че е оценена овощката се оценена на 12,760 лева. Четвърта точка, размера на депозита е 20% от началната тръжна цена на имота. Пета точка, в този случай ще има промяна подредбата на точките. В този случай трета ще стане на място на трета, която е с оценката на овощките, ще стане ще отпадне. И трета точка става размера на депозита е 20% от началната тръжна цена на имота. Четвърта точка става определяме господин Преслав Петров, общински съветник, да бъде включен в състава на комисия за провеждане на търга. Четвърта точка става стъпката за надаване 10% от одобрената първоначална тръжна цена. Пета точка става одобрява тръжната документация. И шеста точка става възлага на кмета на община Бълче да организира подготовката и провеждане на публичния търг, да сключи договор за покупко-продажба с кандидата, спечели от публичния търг. Колеги, въпроси? Който е съгласен с така направените решения и корекции. Отпада трета точка, нали така? Тоест, защото отпада трета точка, включва се, има едно изречение след трета, размер на депозита, това ще стане трета. След това четвърта става, определяме господин Петров за така, остава. Пета включваме, стъпката за надаване е 10%. Изпуснато е в проекта за решение. Мъкваме. 6 става одобряване тръжната документация и 6 става 7. Да. Недостатъчно дебати бяха. Дебати, да. За да разгледняваме повече неща. Ви казваме, ако имате въпроси, тук са включава Пеля Валиани, но те са се занимаваха с казуса. Мисля, че не е необходимо. Чистите на нещата на бюджетна комисия. Господин Алиев. Да. Госпожа Кисо. Госпожа Марко. Да. Госпожа Дюда. Да. Трябва да казвам, че е за сигурността. Добре. Господин Добър Кенца. Госпожа Тонина. Да. Господин Марко. За. Госпожа Алиева. За. Господин Хасан. За. Господин Петров. За. Госпожа Марин. Да. За. Против. Въздържали се. Няма. Приема се. Колеги, девета точка от дневния ред е докладна записка от Петра Пенчева. Временно изпълняващо за Петра Община Лъцово, съгласно същото решение относно разрешение за изработване на проект за ПУК, план за застрояване, за подземни имоти с идентификатор номер 84022.20.44 и идентификатор номер 84022.20.45 на землище село Тивко, община Бълчо. Господин Петров, имате думата? Благодаря, господин председател. Колеги, настоящата докладна е по повод постъпило заявление от Бълчо Солар 1 ЛД, представлявано от госпожа Гъла Бълчо. В качеството на инвеститор по повод, както знаете, предстоящо изграждане на соларен
парк на територията на община Вожо, конкретно за землището село Щипско. Става въпрос за два имота, за които трябва да се да бъде допуснато изработване на ПУП и план за застрояване на имоти с идентификатор 84022.20.144 и следващия имот под номер 84022.20.145 от здравната карта на землището село Щипско. Първият имот е с площ 218872 квадратни метра, земеделска територия, категория 10, начин на трайно ползване, пасище, публична общинска собственост. Вторият имот е също трайно предназначение, земеделска територия, категория също 10, начин на трайно ползване нива. Решението, което трябва да вземе, е на основание член 21, линия 1.8 и точка 11 от ЗСМА, член 18 от Закон за опазване на земеделските земи, член 59, алинея 1, член 124, алинея 1 и алинея 5 от ЗУП във връзка с член 110, алинея 1.3 от същия закон и член 12, алинея 2 и член 124, алинея 1 от ЗУП. Предлагам на Общински съвет вложил следното решение. Първо, разрешава изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване за поземлен имот с идентификатор 84022.20.144 и идентификатор 84022.20.145 от кадастралната карта на село Щипско. Окончателният проект да се съгласува с заинтересованите централни териториални администрации и специализираните контролни органи на основание член 128, алинея 6 от ЗУТ. Финансирането на проекта за ПУП и план за застрояване ще е за сметка на инвеститора Вълчдол Солар 1 ЕОД. Второ, одобрявам заданието по член 125, алинея 1 от ЗУТ за възлагане и изработването на проект за ПУП, план за застрояване на обект с поземлен имот с идентификатор 11836.44.33 по кадастралната карта, землище село Разбора, община Вълчи дол. Както знаете, стана вече няколко сесии и коментираме нещата. Дали сме съгласието за изграждането на фотоволтаична електроцентрала. Така ще предлагам да приемем това решение. Завърши. Преди въпроси? Къде има да заявлено останало да става по решение, но иначе ще ви съгласи. Тя е втората в решението, но... Да. Да, защитно. Да. Говорено, да, останало е може да предишното решение. Защото предходна са беше. Трента сесия за договорено. Да, трябва да се заговорим. Да, не бъде. Те просто това ще го отразим в протокола. Разрушаем на рацията. Преди въпроси?
Подлежи на гласуване. Господин Алиев? За. Госпожо Алиев? Да. Госпожо Марко? За. Госпожо Тонева? За. Господин Марко? За. Госпожо Алиева? За. Господин Хасан? За. Господин Петров? За. Госпожо Михайлова? За. За. Въздържали се няма. Следваща точка, 10-то дневния ред са заявленията за помощи. Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика да разгледа заявленията за помощи и предлага. Йордан Желязко Стоян, генерал Селово, Столево. Петра Тодорова Енакева, генерал Селово, Столево. Мустафа Исуф Ибрямов, Технобръжа, Столево. Нурживан Басриева Сулейманова, Радамовлада, Столево. Сунай Рамадан Сали, Радамовлада, Столево. Всичко стопи? Не, не стопи. Поименно гласуване, господин Алиев. Госпожо Кипон. Да. Госпожо Марко. Да. Господин Тодоров съм за. Госпожо Тонева. За. Господин Марко. За. Госпожо Алиева. За. Господин Хасан. За. Господин Петров. За. Госпожо Михайлова. За. Господин Трифонов? Да. Против? Следваща точка от дневния ред е докладна записка от Пипа Пенчева, временно изпълняващи дължността на Пенчева учебър, съгласно същото решение, относно предоставяне на дърва за огрев на поделение на религиозни институции на територията на община Вълчево за отопителен сезон 2022-2023 година. Госпожо Михайлова? Традиционно е община Вълчедол да предостави на местните поделения на религиозните институции, църкви и джами дърва за огрев за всеки отоплителен сезон. През отоплителен сезон 2022-2023 са предвидени 16 кубика за 8 църкви и 18 кубика за 9 джами, заплащането, което ще бъде за сметка на общинския бюджет. Предлагам на основание член 21, линия 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация във връзка с горе изложеното Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Дава съгласие да бъдат предоставени на поделенията на религиозните институции на територията на община Вълчедол общо 34 кубика дърва за отопление за сезон 2022-2023 година. Благодаря, госпожо Михайлова. Който е съгласен с така направен проект, против? Следваща докладна, номер 12 в дневния ред, докладна записка от Сета Пенчева, временно изпълняваща длъжността кмет на община Вълчедол, съгласно същото решение относно бракуване на движими вещи, собственост на дома в Поморище. Госпожо Марко. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно бракуване на движими вещи, МПС, което е собственост на дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост в село Борище. Постъпило деловодство на община Вълчедол, общинския съвет, докладна записка от господин Боранов, който е директор на дома, относно бракуване на автомобил, собственост на дома и закупуване на нов от техния бюджет. В докладната записка е поменато, че автомобил Volkswagen Transporter с регистрационен номер В3345ВТ и номер на рама е в много лошо техническо състояние, блокирана скоростна кутия, повреден съединител и подлежащ на ремонт двигател.
Във връзка с гореизложеното и на основание член 21 алинея 2 във връзка с член 21 алинея 1.8 от ЗМСРА и член 8 алинея 1 от ДОС, предлагаме общинския съвет да отговори да вземе следния проект за решение. Първо, дава съгласие да бъде бракуван по реда на закон за счетоводство като негоден за употреба и предаден на скрап на ЕПС, което е собственост на дома за пълнолетни лица с функционални недостатъци в село Борище, както следва. Volkswagen Transport с регистрационен номер В3345ВТ и номер на РАЛА 2829 последните числа шевичета, заведен под сигнитарен номер 3186 баланса на дома в село Борище. Второ, дава съгласие да бъде закупен на делегирания бюджет на дома село Борище нов автомобил за ефективно и ефикасно предоставяне на услугата към потребителите на институцията. И трето, пълномощта на директор на дома село Борище да извърши нормативно определени действия в изпълнение на главното решение. Други въпроси? Кратко, ясно, бракува на стария. Един съгласие да се купи господин Горанов. Друг автомобил, с него ли средства? Поименно гласуване. Господин Алиев? За. Госпожо Акифо? За. Госпожо Маркова? За. Госпожо Горанов за. Господин Горанов съм за. Госпожо Понено? За. Господин Марков? За. Госпожо Алиева? За. Господин Касанов? За. Господин Петров? За. Госпожо Михайлова? За. Господин Трифон? За. Против? Въздържали се, няма приемници. Следваща точка от дневния ред е докладна записка от Пипа Пенчева, временно изпълняваща длъжността кмет на община Вълчева, съгласно същото решение относно определение на представител на община Вълчева в общото събрание на юридическо лице с нестопанска цел, обществена полза, местна инициативна група, гласово, две стъпки на Вълчева от Провадия. Госпожа Вълчева. Действа местна инициативна група МИК, това е юридическо лице, нестопанска цел за осъществяване на обществени полезни дейност. Регистрирано е предложение по реда на закона за юридическите лица с нестопанска цел. Представлява публично частно партньорство и има обективен върховен орган общо събрание, като членовете са задължени от общините. Знаете, на 16 юни 2021 година ние определихме за време да изпълняваме длъжността кмет на община Вълчедол, госпожа Пепа Пенчева, и сега се налага да изберем нов представител на общината. Предлагам на основание член 21, алинея 1.15 от закона за местното самоуправление и местната администрация и член 12, алинея 1 от наредба 22 от 14 декември 2015 година за прилагане на подмярка 19.2, прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19, водено от общностите местно развитие, от програмата за развитие на селските райони за период 2014-2020 година. Добре ден, госпожа Пепа Пенчева, временно изпълнява длъжността кмет на община Вълчедол за представител на общината в общото събрание на това юридическо лице с нестопанска цел. Местна инициативна група Възход, което ми вършва от Провадия, да възложим на временно изпълняващия длъжността кмет на общината да предприемем и да предприемем необходимите действия за изпълнение на това наше решение. Благодаря, госпожа Пепа. Други въпроси? Ако няма спорти, сега съм така направена по разрешение, може да гласуваме. Против? И последна точка от дневния ред, тя е вниз. Докладна записка от Пепа Пенчева, временно изпълняващи длъжността кмет на община Вълчедол, съгласно същото решение относно извършване на промените на инвестиционната програма на община Вълчедол за 2022 година. Госпожо Маркова. Благодаря.
Докладната е относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчи дол до 2022 година. След направен преглед и анализ на инвестиционната програма за 2022 се налага да бъде направена актуализация, състояща се в добавени премахване на обекти, финансирани от централния бюджет. Така, проектът за решение е следния. На основание член 21 алинея 1 точка 6 от ЗМСМА и във връзка с член 27 алинея 4 алинея 5 от закон за местното самоуправление и местната администрация и разпоредбите на член 87 от закон за държавния бюджет на Република България за 2022 година, Общински съвет Вълчи дол дава съгласие. Първо, инвестиционната програма на община Вълчи дол за 2022 година да бъде актуализирана и допълнена както следва. Обекти финансирани от централния бюджет. Било е основен ремонт на сграда на кмета село Генералки, село в община Вълчи дол. Заложени са... Колево. Извинявайте, генерал Колево. Заложени са били 120 000 лева. Сега се сменя с друг обект, основен ремонт на улица, находящия между ОКА 116 и ОКА 80, село генерал Колево, община Вълчи дол, става 120 000. Место течно? Да, ако може. Председател, уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници. Само няколко изречения. Кои ни накара да излезем с това предложение? Значи работната група, която вие гласувате като щат за 3 месеца за текущ ремонт по селата, считаме, че ще може да закрепи покрива, поне за определено време, нали, няма да може да се направи като един основен ремонт за 120 000 лева, но е много по-наложаща. Минават училищни автобуси, минават много коли, там е търговския обект в местото, да можем да асфалтираме улицата, която е главната улица, ако се сещате генерал Колево от моста до кметството. До кметството там, да. Но и кметството няма да го оставим, просто ще направим всичко възможно да можем за, както казвам, за първо време да можем да го стегнем, да може да изкара следващата зима, живот и здраве, кой работи тук, кой го реши, нали, да инвестира повече и в кметството ще се инвестира, но за улицата е просто в много окаяно състояние. Затова ви моля да приемете нашите предложения. Също населено място са. Много мислихме и така стигнахме до това решение. Те винаги не стигат, но... Не стигат винаги. Съгласувано е с кметския наместник. Да, договорено е с кметския наместник. Не ли, да стигнат и той приветства даже нашето решение, казва господа, само аз не знам кметството, викам, така е, но... А много хора ходят по улицата. То има и между генерал Колев Радан Воде, той е в окаяно състояние. Там вече ние. Там моста, да. Самото изпълнение е свършило правилно. Значи първо започваме с проектиране, доклади за съответствие, разрешение за строеж, имаме рамков договор, нали? Правилно ли разсъждаваме? Просто не случайно питам, тъй като знам там, когато дори вода от страна по операцията, площада, асфалта се излива, да, силната вода. Да, това да, да. Предвид като проектира. Ами, смятам, че го направят. Не знам, кой ще го прави, да го имате вид предвид да го обърнете като момент внимание. Това преговори сме. Момент внимание, да. Който ще го прави като след да преценят тая ситуация, че като дори силната вода, какъвто е асфалт, да го излива и го натиква към дерето. Добре. Благодаря, да. Ще го имаме. Да, да вложим пари и труд. И... Да. Може, Йотова, нищо не казахте за моето изказване? Аз съгласна. Добре. Не са какво парите се запазвам. Що не купваме повече парички? Не, това е колеги. Колеги, поименно гласуване. Господина, вие. За. Пожалуйста.
Госпожо Марчева. Да. Господин Гозар, господин Горев Панцан. Госпожо Тонева. Да. Господин Марков. Да. Госпожо Алиева. Да. Господин Хасан. Да. Господин Петров. Да. Госпожо Михайлова. Да. Господин Трифон. Да. Против. Изчерпвам поведение. Закривам 40-минутно заседание.